Двете ръце държат предмета. Особеност през дясното ми е през ляво. Пак образа на ръката му ще държи карабина в това цвета. Тук това е по-дълъг край. Когато се прави с двете ръце на място, обръщам се по това маломнично. Уста на предмета перпендикулярна към нашата стълб явява се ос на въртение. Минавам през дясно рамо, тук ви трябва малко по-висок скорост и леко трябва да спрете, не веднага се вкъщи. Изкарвам ръцете навънка. Заставам в това положение пак разменям хоп на тихо. Минавам през лявото рамо.